Здравейте! Казвам се Тайлян Митев и съм младши посланик на Европейския парламент към професионална гимназия по електротехника и електроника град Пловдив. Съвместно с съученика ми Георги Давидов решихме да участваме в проекта Европа е моят дом, нека го поддържаме чист и зелен, защото искаме да покажем какво точно се случва с природата и нашето желание да я запазим колкото се може по-чиста. Приятно гледане! Каква е връзката между гумените патета, океанските течения и глобалното замърсяване? През 1992 г. контейнеровоз, тръгнал от Китай за САЩ, вследствие на инцидент изсипва 29 000 гумени патета, които 15 години плават в Световния океан. И през 1995 г. те достигат бреговете на Аляска, а през 2000-та Атлантика. Години по-късно някои от патетата се насочили към Европа, други се появяват в Хавай, Индонезия, Австрия и Южна Америка. Гумените патета не са единствения вид отпадъци, изхвърлени от човека във водите на планетата ни. Повече от 12 милиона тона пластмаса, стъкло, метал, дърво попадат всяка година в световните океани и морета. Освен че тези отпадъци обикалят света, ветровете и теченията създават натрупвания, които са различни по големина и форма. Най-голямото от които се намира в Северния Атлантически океан, с площ 2 пъти по-голяма от тази на САЩ и съдържащ в себе си приблизително 3,5 милиона тона боклук. Ако тази тенденция не се промени до 2050 година, се очаква да има повече пластмасови бутилки, отколкото риба в моретата. Освен това, светът е поставен и пред сериозна опасност от обезлесяване, като между 1990 година и 2016 е загубена площ от 1,3 милиона квадратни километра. Това са 800 футболни полета, които изчезват всеки час. През 2020 година са изчезнали 4,2 милиона хектара гори, площ, която е приблизително равна на територията на Нидерландия. Горите са белите дробове на планетата, които покриват 30% от нейната повърхност и приютяват 80% от биологичното й разнообразие. Повече от 920 милиона тона храна се изхвърлят всяка година по света. Според доклад на ООН, цели 17% от храната отива директно в кофата за боклук. Сметката показва, че всяка година с такова количество храна могат да бъдат натоварени 23 милиона камиона, всеки тежащ по 40 тона. И за да придобиете още по-голяма представа за какво огромно количество става на въпрос, ако паркираме всички тези камиони един за друг, опашката ще обиколи 7 пъти земното кълбо. Ето защо, ако продължим да използваме ресурсите по начина, по който сме свикнали, към 2050 година ще ни бъдат нужни ресурсите на 3 планети като Земята. Поради нуждата да започнем интензивно да се борим с глобалното затопляне, замърсяването и вредните емисии, Европейския съюз създава Зелената сделка. Тя цели да направи съюзът неутрален на вредни емисии към 2050 година, като превърне линейния икономически модел вземи, произведи и изхвърли в кръгов, което означава намаляване на използваните суровини и изхвърлянето на отпадъци. Развитието на кръговата икономика, в която ресурсите и продуктите се използват продължително и се рециклират, ще намали въглеродните емисии, ще стимулира икономическия растеж, както и ще се създаде нови работни места. 7 са ключовите сектора за изграждането на кръговата икономика: текстил, пластмаса, електроника и информационни технологии, храни и води, опаковки, батерии и превозни средства, както и строителство и сгради. Всички продукти от тези сектори имат кратък живот на употреба, не могат лесно да се използват повторно, да се поправят или рециклират. Много от тях се произвеждат само за еднократна употреба. Кръговата икономика ще създаде устойчиви и подходящи начини за регулиране на аспектите, които са ключови за тях. Поради голямата функционалност и относително ниската цена на пластмасата, се очаква потреблението й да се удвои през следващите 20 години. Затова, чрез стратегията си, Европейската комисия предприе допълнителни целенасочени мерки, целящи повишаване на употребата на рециклираната пластмаса и наблягане на отпадъците по отношение на ключови продукти. Кръговата икономика може да намали в значителна степен отрицателното въздействие върху околната среда, причинено от добива и използването на природните ресурси, и да спомогне за възстановяване на биологичното разнообразие и природния капитал на Европа. Още една от възможностите за осъществяване на кръговата икономика са устойчивите акумулаторни батерии и превозни средства, които са в основата на мобилността на бъдещето. Батерии, които са по-устойчиви през целия си жизнен цикъл, са от ключово значение за целите на Европейския зелен пакт.
И за да покажем как изглежда кръговата икономика в действителност, се запознайте с Кръстин, който е наш съученик от ПГЕ град Пловдив. Как се роди идеята за това начинание? Здравейте, ние сме от град Първомай и се занимаваме с реставрирането на селско-стопанска техника. Начинанието се роди от това, че живеем в район с развита селско-стопанска дейност. Видяхме възможност в Германия, където машините не се използват. Има и други вносители на чисто нова техника, но цените им са непосилни за много от земеделците. Бихте ли се определили като семейен бизнес или има и външни лица във фирмата? Да, бихме се определили като семейен бизнес, но понякога се налага и външна помощ. Опишете по-подробно дейността на вашата фирма. Прави се проверка на електрическата и хидравличната система и при необходимост се извършват ремонти. По механическата част, в зависимост от състоянието на машината, се извършва укрепване на стените, както и подмяна на навивките на шнековете и ножовете. Каква е връзката между дейността на вашата фирма и кръговата икономика? В Германия машините, излезени извън употреба, за да бъдат рециклирани, собствениците им трябва да заплатят на съответните фирми за вторични метали, поради което те биват изоставени. Тук се намесваме ние, които изкупуваме и реставрираме тези машини. Как осъществявате логистиката на машините? Машините се избират чрез онлайн обяви, след което наш агент прави оглед на машината и преценя дали е добра покупка. В колкото по-добро състояние е машината, толкова по-ниска е цената за нейното рециклиране и следователно цената за българския клиент е по-добра. Транспорта се осигурява чрез камиони. Какво се случва с една такава машина, ако никой не я вземе и поправи? Машина, която не представлява интерес за нас, вероятността тя да бъде рециклирана или възстановена е минимална. Това е един фуражов смесител в готовата си форма. Както видяхме от видеото, и тук в България могат да се реализират екосъобразни и в същото време доходоносни дейности. Малките действия носят голямата промяна. Направи го и ти. Предай ни нужната електротехника на определените за това места или се свържи с фирма, която ги събира и рециклира. Намали количеството дрехи, които купуваш, а когато ти отеснеят, ги дари или използвай контейнерите за дрехи. Намали използването на найлонови турбички и чанти за еднократна употреба, като ги замени с текстилни. Никога не изхвърляй батерии заедно с общия битов отпадък. Множество търговски обекти предоставят специализирани места, където можеш да ги предадеш. Изхвърляй колкото се може по-малко храна. При възможност пазарувай от местни доставчици и ако е случайно сготвиш повече, сподели с ближния. Ние сме граждани на Европейския съюз, но и граждани на света. И за постигане на тези смели цели е нужно активното ни участие. Не от миналото време, а нашите действия са фактора за отключване на промяната. Бъдете промяната, която искате да видите в света.